Здравейте, пак се пускаме на стоманения ловец. Сървайвинга е в кръвта ни. Да видиме дали ще оцелем. Както знаете, първото и основно правило при тежките машини: вземете бързо двата дропа, за да вдигнете скоростта на тежката машина. Това ви увеличава шанса за оцеляване. Ето, в момента сега ще вземем това дропче и ние сме хората. Вече всичко около нас мога да го вземем. Опа, нещо светло така. Добре, почерпихме го. Сега да вземем и дропа. Той е ползва киселинен снаряд срещу мен. Нищо, аз съм в дропа. Ще се възстановя. Ето ти още малко. Така. Пуснем и турбото да го гоним. Как не те проби, бе? Задникът е стрелям. Ела тук е, приятел. Какви са тия скапани стени? По него оцелих. Добре. Свърши ми турбото, той ще избяга. Поне се апгрейдахме. Много врагове наоколо гравитират, не е добре тая работа. Той пак стреля по мен с киселинния снаряд. Той малумник, вместо да избяга далече от мене, идва да се бие. Сега ще взема синия дроп и ще го причукам, ако продължава така да се завира при мен. Ела бе, приятел, ела. Наци. Умря ли умря? Направо с един изстрел, два заека. Добре, сега дръпнахме на 4-то ниво. 5-то ниво почти е готово. Два дропа взимаме и го вдигаме. Сега вече ставаме животни. Он е да ходи да се стреля с киселините снаряд. Една тройчица тук. Той дори не усети какво му се случи. Добре, причукаме го. Ай го. 5-то ниво вдигнахме. Взехме броничка. Имаме турбо. Имаме си ремонтен кръг. Каква идилия, Имаме си всичко, за да победим. Трябва да вдигнем и 6-то ниво и сме топ. Така ще се бутаме в средата. В средата между двете сини дропчета. Оп! Тук има жълто дропче. Те ще го вземем. Точно по средата между двата сини дропа има зелени дропа. Не трябва да се бутаме вече около сините дропа, че лошо. Така, някой е умрял тук. Опа, двама са умрели тук. Това направо е манна небесна за мен. Lucky me, както казват англоговорящите. Изкарахме ние късмет с два дропа.
По-добър вариант не можеше да бъде. Два дропа, до мен е зелен дроп, два червени дропа, добре ми дойдо. Така, шесто ниво вдигнахме, взехме всички брони, по-корави от нас няма. Без да исках, пуснах ремонтния кръг, да му се не види. Добре, какъв е смисъл да го пуска играта ремонтния кръг при положение, че съм на пълна кръв? Няма лойка. Да избутаме до 7 ниво и да се кашираме някъде. Опа, наблизо има някой, който може да ни създаде проблеми. Сега ще го гръмнеме. Не успяхме, ама мисля, че разбра намек. Не се връща. Макар че повечето са достатъчно тъпи да се върнат. Айде, още два дропа ми трябва, за да вдигна нивото. Кръга се затваря. Така, още един дроп. Ма няма да влизаме в жълтия кръг за този зеления дроп, ще бягаме някак към средата. Защото много бързо почва да се затваря всичко наоколо, зоната приближава. Ще трябва някъде напред да намерим още един дроп. Тук той е зад мене. Пак обърках контролите. Нещо трябва да щупя някой пръс, да се поправят нещата. Така, нещо ме светна. Точно между двама съм. Не е добре работата, ама ако вдигна нивото, нещата може и леко да се подобрят. Така. Добре. Вдигнахме нивото. Това приятелче, аз съм точно между няколко врагове. Никога не трябва да допускате да се завирате между няколко врагове, но в случая нямах особено голям избор. Синдроп. Синият дроп ще падне върху мен. Нещо такова изглежда. Това означава, че... Каквото... Той е на едно кръв. На което е на две ли? Ела приятел, ще ми пускаш роботи, а? Ела така. Мисля, че няма да се върне повече. Така, към го почерпи с 700... 600-700 щита си е добре. Тоя варяк си кемпи тук нещо. Дропче. Сега, той си мисли, че ще ходя да го взимам. Ама друг път. Така, турбото е активно, нямаме зона за ремонт, защото се прецакахме с тия криви пръщчета. То обаче иска да ми вземе зоната. Няма да стане тая работа. Той ми взе повече от тарана, отколкото аз. Не го пробивай. Коя тая игра е? Значи като ви засекат така, с мините по-добре да не мърдате. Стойте си и гледайте да наливате така. Кълпазаните.
Значи аз съм на добра позиция тук, ще се хилвам, а той отгоре все някой ще мине и ще му надупче задник. Гледай, пусна пак мините. Никво мърдане. Айде да видим къде ще отидеш. Ще скочиш върху мене. Ти си малумник, бе. Бавно развиваш се. Айде да видим, кой има повече кръв сега? Айде, чао. Thank you за дропа. Ама не даде зелен ремонт. Горе има синдроп. Я да пуснем турбото и да го вземем. Станахме трима. Много е важно да взема хилването, ремонтния кръг. Опа, байхуя уби хулигана. Добре, сега сме напълно оборудвани, лошото е, че останахме двама. Байхуя ще ми създава проблеми. Аз никак не го харесвам, като остана сам с този киселинния снаряд. Много бързо може да ти смъкне кръвта. Пазете радиомълчание в края на играта. По принцип е хубаво да пазите радиомълчание. Сега имаме достатъчно турбо да може да стигнем до зоната. Го наши приятел, дори не видях, че съм зад него. И кога? Той го е заредил. Така само да избутаме до зоната. Трябва да се хилнем, няма как. Робота няма да го гледаме. Нека налива гада. Опни тоя шаран. На стъпкъв. Дано да му свърши. Свърших му снарядите, сега съм аз снаряд копеле. Заради киселини снаряд. На! Ще кисели.